Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Скрип Дом на БГ от GG Bros. И днес ще играем Майнкрафт, първата ни поредичка с нашата перателка. Перателка. Абе, аз ще да кажа първо здравейте, бе. Стоя! Ти ще иде, бягай! Мали! Седни! Ако му дам яйце, Не дей. Това е Патоджана БГ. Съкротиш ли го дам яйце? Неш! Стой, де! Седни! Исках само да ти дам яйце. Това е нов сервер, нали? Нов сервер. Но до сега не сме снимали. Ето има работки за тебе. Толкова е нов, че дори сме играли, че дори той е играл в него преди. Да, нали? Мъй се. Не, ето и моето е. Етка, виж. Етка. Стой така. Нали? И днес ще играем с Патоджан. PvP, днес ще играем PvP. Тъй ли искаш? Не, ти имаш броня, бе, ти не си честен. А аз съм на много малко сърца. Ето. Не искам PvP, ти си по-добър. Аз преди малко си изтеглих Майнкрафт хора, така че. Имаше я, но... Изтрих, понеже съм тъп. Да. Еми, аз викам да правим нещо. Тук отгоре дърта и... Колко хубаво сложих леглото. Виж го е крадец на легла. Давай. Тук ни е джунк честа. Давай, ела тука, бе. Чакай се събуя дъждите. Цензура, не гледайте! YouTube не... YouTube, нали, за това са YouTube, в смисъл да цензурират клиповете, така че. Точно така. Това е моя пес. Тук са ни моите неща. Тук има Руди. Чакай, че някой е избрал подходящо време и място да ми пише. Хора, това ще е нашата поредичка. Абе, толкова голяма поредичка, че ще направим един епизод, че кам факти ще. Точно така. Аз съм много умен, до сега не съм спирал никакво дърво. Аз ти казвам, че трябваше да направим нов сервер, защото си играл в тоя. Ама ти не. Гледаме първобитните хора как събират дърво в момента. Бягай! Подгони ме! Не! Куча! Шай, пада ножа! Стой така! Не би. Точно така. В устата. Мудрата. Стой, идвай така. На колко сърца си, бе? На пълен хилт. Ти, стой, бе! Липсват ми 4, така да се каже. О! Open your inventory, press E. Когато си добър, човек. Точно така. Казват ти как... Казват ти как да си отвориш инвентарите. Аз ще имам да посъбера малко дърво. Аз какво правя, бе? Не, аз професионално ще събирам. С брадничка. Това. Айрон! Изсъхнат ръцете. Ами вече са изсъхнали, защото... Чай тук ги намокря малко. Ето. Малко да се покъпя, защото не съм се къпал. Си измиеме нещата. Защото от вчера не съм ги мил и сигурно са станали като... Много са само мирисали. Чакай, че аз не съм ги мил от една година. Че точно преди една година влизах в леглото за нещо. О! И от тогава викам няма да ги мия, защото няма да се повтори сигурно. Ма викаш за вечерта. О, как лагва. А Павел че не дойде.
Що си насел, майш? Насел се. Те да му се не знае от село. Тебе лъгва ли ти? За сега не. Малко не лъгва. Абе, то Майнкрафт е по-така, по-спокойна игра, така да се каже, и по-хубаво се стреля. По-хубаво се стреля. По-хубаво се записва. Еми, Ама като играх, примерно, Арго. Team да, Fortress. примерно Арго като играх. Арго като игра в човек и то, нали, някаква такава по-екшен игра. И после като гледах клипа човек, то толкова много спичаше, че дори за малко да бъде пикселизирано, разбираш. Абе, шитни. Шитни. Мога ли да ти пикая върху кучето? Можеш. О, Дома и него ще го измеш малко. сега пак от начало трябва да си мия. Ти къде си, бе, Георги? Гошо, тук съм на една полянка. И кая. Изнасилвам жена ти. Моята? Мгм. Ако и харесва, значи е окей, ама иначе. Значи се изнасилвам сам. Сващаш? Защото не и харесва ли, бе? Не, бе, изнасилвам се. Ко? Как левна, бе? Не, бе, изкарам от сервера. Ами аз съм VIP и не ме изкарва. О. Ти къде си, е? Спирам. Всички да пали могат. Къде ми е? Ти куче. Куче мръсно. Не, той твоята е. Къде? Аре? Къде отидете? Е така се посяват дървета, човек, е така се посяват дървета. Ники барай. Не! Кучето! Стой така! И кучето му се не знае, бе. Така турквай. Давай ми кучето, дай ми кучето. Погледни ма. Малки детенца. Не бе, давай. Това. О, виж. Как спича от този Виж. шугар. Кучето го изнасилва. Не, какво правиш, бе? Нищо не сте видяли, хора. Ние само с това се занимаваме през целия епизод. И добре, хора, значи да ви харесва за сега епизода. Ме харесва и много ясно, кой не иска да гледа безплатна порно. Ей. Чак пак думички ли ще употребяваме? Си виновен. Аз правя картинка. Точно така. Не, аз викам... Да, спима. О! Какво ми бара в честа, бе? Не, бе, исках да видя така какво са... Къде ми е въдицата, защото нещо ми няма. Въдицата. Аре. Аре, лагнах, бе. Стига, бе, да ти се не знае. Аре, заскъм. Хората мислят, че се нагледаха. Ети дрехи. Какви дрехи искам? Аз те... ще... Чакай, хакер, бе. Ами да, бе. Само той си изкарват пари, Еми... Аз ще потърся бъйцата.
Ако спича, съжалявам, но такова Че памети като моя клик на TF2. не е чак толкова силен, така че... Така че... Аз Сокъл. тръгвам от теб. Аз тръгвам от теб. Писаме. И лодка! Няма. Аре, тичай пъти по-бързо. И лодка, съпружи. Идвам. Запруга. Ето го, нашия. Може ли сега по двама? Да, бе. Ама аз взех всичко от честа. Оп, сори. Ща боцна! В газа! Може ли да си уловим зомби? Не. Не може. Можем бе. Можеш, ама не можеш да го такош. Да го... Абе, сеш се. Аз мога да таковам всичко. Тако е, бе, тако е. Добре, къде ми е въйцата, бе? Май не е райна. Аз не съм я... Аз имам две апалки, ако искаш да ядеш. Ей, ти зомби има... дрежки. Мале, аз съм бил много умен бе, човек. Какво? Какво е? Не мога да ти нахраня куш. Еми не можеш. То не е на диета днеска, не е на I'm диета. sorry, mate. Ти можеш да кажам къде са ми моите неща, бе. О, уитка. Може ли ти професионалната въйца? Си моя. За мен че. Аз си я наш кога. Ете, друга професионална изхабена въйца. Това е, че аз много нали ловя риба да я майна. Сега. Абе, значи колко хубави неща могат да се такуват от уибата, бе. Колко хубави неща, бе. Значи, тази въйца съм я хванал нали, от водата. Така хванах я, отидох на дъното на една река и я хванах. Могат да се хванат гащи и чпици за сега, мисля. Мен гащи ми не трябва. Ето е мината. Ето те. Да, бе, трябва да знам къде е мината, защото ми трябва кабелство. Ето е. Влизай. Ти що не иска от тук, бе? Ние имаме... Да, аз си имам доста. Какво съм? Значи имам 4 сака кабелстон, 18 айрон. Сливи ли има в устата, бе? Сливи, аз обичам сливи. Заради той. В този чрез е така втория. Средния. Има някакъв чест за буклук, бе, виждам. Да, там са... Ти изхвърляй, който не ти трябва. Ми не мога да ти вдигна кучето. Меч не така. Взимай там, каквото искаш. Да взимам каквото искам ли? Дай ми броя. Не точно. Той ще бъде скучно за гледане. Може 3 айрон да ми дадеш.
Ей такъв чест има. Много добър, много добър. Аз тук ще те експлорвам. Кое ще експлорваш път ти, бе? Много експлорваш. Не, тук искам асистенца, ако не си намера. О май гад, виж бе, Какво е? дървета ми почва да порасват. Вау! Какво хубаво дърво. Пускам сълзичка. От колко време вече рекордваме? Ще не знам. От... Къде се гледаше? От 15 минути. Да не стане 1 час. Аз така до 5-10 минути. Аз Ще- мога да го правя половин час, ама не смисъл. Половин час. О, тук колко много тикви има. Къде си, бе? На майна си райна. Обичайно. Брат ми торчове. Вземи си от това. Долу в мината има 2 печки. Там има кол, вземи си от там. Защото сме бедни на кол. Ми да ме, че взема абсолютно всички, който си го използвам за торчове, които ще ги изхарча, ще слагам на всяко блокче един торч да те издразни, може ли? Може. Добре, правилно. Малко сенца. Гати много съм. Преди да почна да рекордвам, пише Tap WASD to move. Noob life. Това е noob мод. За въртенето. Точно заради това и ти си в него. Точно така, точно така. А между другото играме на харта, ако питаш. Да. Верно ли, бе? Не бе, защо лефна бе, да. На хардисимо играе, хардисимо. Ми не можах да използвам целия кол, защото нямах толкова пръчки и направих 24 торча. Аре бе, къде отида тази мина, къде я намерих бе ти? Аре. И таком такова да викаш. И таком такова. И после да я изтъквам и пак да я такова. Едно по една мина, че има 3 блокчета в нея. What the... Какво е сто се? Някакви само пръчки, такива стърчащи. Само дънери така. Абе. Хора, най-вероятно в следващия епизод. Той заради лавата. В следващия епизод най-вероятно ще строим къща. Аз ще правя ферма. Макар че не вече си имаме. Да, бе, не каза ни никой. Аз сигурно ще се отделя от него и ще живея на дърво. Пример съм Маугли. Маугли живее в миши дупки. Хора, може да предложите какво да правим в клиповете. Освен... Finally, Iron. Finally, Равин. Вие- Чакай, бе, ти се сменеш, си казаваш, бе, ти си мишка, ти не си като мен. Аз съм най-добрия ютубър. PewDiePie Party 9. Точно така. PewDiePie му викат вената. Или гопто.
за по-кратко. Та. Давай, най-добре ютубър, се сетих. Най-добре ютубър си ти, Патоджана БГ. Давай. Защото имаш цял един абонат. Да, бе. Чухте ли, бе? Абонирайте за мен да видите, ще имам 2 абоната. О, Ако един се абонира за мен, ще имам 2 абоната. Ако двама се абонират за мен, ще имам 3 абоната. Много хубаво. Много хора се абонират за мен, ще имам много абоната. Така че моля ви, просто абонати. Защото вие почнахте... Кога почнахте да снимате вие клипове? не знам, миналия месец 2-3 някъде. месеца преди. Не знам точно кога, само знам, че... Но имате вече около 83 абоната. Да, за... Нали за първоначална нубски канал, сега... Да. добре. О, браво. Какво направи? Там уби животно с кирка. Не съм. Май. А какво щупи си кирката ли? Да. Еми тогава явно е било това. Копати и градинките. А защо ми викаш браво, бе, че си изчупих кирката? Защото това виж ачивмента какъв е с Diamond Hoe. Да го щупиш. Аз чупих каменна кирка и то ми дава, че съм счупил нещо. Кой знае. Диамант. Давай, нали? Не така. Или просто ми дава, че съм толкова тъп, че съм изкопал даймонд с каменна кирка. Ама не съм го направил. О, Ако го бях направил, ще я се сложи къде нещо. И най-накрая ще я ти се махна от главата. най-накрая. Мале, сега ще стане ли голям фейл, ако не се чува, ако примерно в моят клип не се чуваш ти, а в твоя клип не се чувам аз. Давай, с едно ще говорим с мички. Да. Ще мислят сега ти... Нямам повече стрели. Сега ти нещото. Ако не, ще кажем, че сме измамници и не плащат да говорим. Между другото Си говорим самички. дай мен да даймам кирка да почна да купая бедрок. От кога се купае бедрок? Не гърми. Просто аз съм много момента да ти кажа, дай мен една даймонд кирка да купая бедрок. Гледай го, гати смотания крипър, бе. Той аз отидох на един май на Морайна. Колко надолу трябва да съм да съм стигнал до бедрок, бе, човек? На 3. То мисля, че има само 3 реда бедрок. Или са 4, не знам. Или 5. И до бедрока какво? Кол. Кой ти каза, че сме бедни на кола, бе? Кой те излъга? Кой те излъга, че си красив, бе? Той. Аз те излъгах, че си красив. Не, бе, той. Всеки ден ти викам как успяваш да спечелиш всичките мацки. Спиш ли, бе? Спиш. Аз не мога да спя, човек. Аз не мога да спя, то миньорите не спят. Те хъркат. Да. Мари, колко близко до мен има лава, направо наистина. Верно. Дай ще изкопа от някъде и ще ръгне. Аз па имам 15 торча. И ще ръгне и с тия моите хубавите рефлекси. Клас. О! Млъкни малко да чуем лавата, откъде идва. Тук мейби. Къде е? Тук има само бедро. Има шанс да ти е нади главата.
съм тази такава свиня, че направо Има бронки тук, има някакъв град, къде има бронки само. О, Еми, аз спирам. ще спим. Ще спим? Три път, честно ти казвам. Аз. Чакам. Изчакай ме да спим, моя любов. Не спи сам, изчакай ме. Добре, който е с слушалки, моля да ги свали, защото аз съм най-големия, нали, певец и да. О, шит, навънка е тъмно. О, боли. Къде е някакъв крипър гръмнал до мене? Лягай. Ах, боли. Мега зле. Ами, добре хора, мисля, това е за... Ела, тук да свършиме. Аз и тък му казах тези думи, човек. Добре, ела. Къде да дойда, бе? Къде да дойда? Етката е на F5. В фона на горящите зомбита. Точно така. Ми добре хора, мисля това да е за този епизод. И аз така мисля. И си И аз така мисля. така. Добре, очаквайте втора епизод от тази поредица и така. А! И чао!